които продължават да се правят на... и да се водят от тегото и да не се съобразяват с хората, които са гласували за данната партия. За хората, не за лидерите. Накрая няма и да отида никой да гласува. Разум. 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 Да, България ми харесва много, когато не ползвам техните. Ред хаос и разумът да надделя. Стига емоция. Разум. Разум. Новото правителство трябва да започне с амбициозна модернизация на страната. Ние трябва да приемем бюджет и то такъв, който да развързва ръцете на българския бизнес, да произведе благосъстояние, а не просто да разхвърля пари на калпак. Ние трябва да продължиме въвеждането на електронно управление, защото това означава едно нещо. Държавата да изчезне от вашия живот, да се превърне просто в една апликация на вашия телефон, да не се занимавате с администрация и бюрокрация. Ние трябва да завършим съдебната форма, трябва да направим смела модернизация на българската армия, трябва да отвържим българската енергетика от Путин и Кремъл. И нещо повече. Трябва да използваме възможностите, които откриват пред България в момент, в който големи инвестиции излизат от Китай и се връщат обратно в Европа, да ги привлечем тук, за да има добри работни места с високи заплати. Това е единственият начин България и всеки българин да може да забогатее. Всякакви други обещания са просто лъжи за наивници. Да, България ми харесва много. Новото правителство трябва да започне с амбициозна модернизация на страната. Разум. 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 Надявам се на разум от всички. Ние имаме, доказахме, имаме всякакви варианти да помагаме на държавата. Аз съм се, деца вика, моето его отдавна съм го надживял. А пък реваншизъм, мога да им обещава, че няма да има. Ако все пак ви поканят от ГЕРБ, името на Евроатлантическата организация, да се радвам, вие да сте си партньори. Да си купаме. В момента аз съм най-добронамереният човек към тях. Към всички партии. В принцип сме за разговор. Аз призовавам за това, само да е смислен. Разум. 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 И това, че ГЕРБ е първа политическа сила, те носят в момента огромна отговорност. Народа им даде мандата. Ние обещахме на нашите избиратели много ясно, че коалиция с ДПС и ГЕРБ няма да бъде направена от Продължаваме промяната. Българските граждани изпратиха силен знак и сигнал, че политиците в България трябва да си говорят, да имат диалог, да търсят коалиция помежду си в името на решаването на проблемите на хората. Най-важно е първата политическа сила, на която хората са гласували доверие, тя да сформира кабинет. В името на преодоляването на множеството кризи, които ги има в момента, в името на решаването на проблемите на хората, да търсят обединението, за да се решат проблемите на хората. Резултатите са такива, че ГЕРБ спечели тези избори, така че сега отговорността е тяхна да направят кабинет. В момента аз съм най-добронамереният човек към тях. Към всички партии. С ГЕРБ и ДПС няма да влизаме в съюз. Си букаме. Нас хората са ни подредили на пето място, разбираме си отговорността, трябва да се направи нещо, ще вземем мерки. Толкова. Разум. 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 Нека първият победителя да действа. Политиците продължават да се правят на... и да се водят от тегото и да не се съобразяват с хората, които са гласували за данната партия. За хората, не за лидерите.
накрая няма и да отиде никой да гласува.